Здравейте! Вие сте в магазин за подаръци Gifts на Солунска 32. Аз съм Пепина и днес искам да ви покажа как да направите един коледен венец. По-скоро не точно венец, а клонче. За целта аз съм си подбрала няколко елхови клонки от стара елха. Изкуствени, но може да ползвате и естествени. Също така малко цветарска мрежа. Ако нямате 10 см цветарска мрежа, може да използвате от старо перде, парченце. Също така съм приготвила един цвят, в случая червен, защото нашата украса ще бъде в червено и златно. Вие може да намерите останало цвете, с което някога сме украсявали. Приготвила съм и около 30-35 см панделка. Може да я замените с каквато имате. А също така и две топчета за украса. Елхови. Могат да са камбанки, могат да са звънчета. С каквото разполагате в къщи. Да ви покажа как стават тези коледни украси. Кръстосвам тези две парченца, които дори не са еднакви по дължина, като ги увивам едно около друго. Това ще бъде основата за нашия клон. Цветарската мрежа сгъваме и правим една символична панделка, която може да завържете с конче или с панделка, която ви останала от подаръци. Един-два пъти може да пристегнете, за да е по-здраво и да не се размества. Към нея ще прегъна тази панделка по най-обикновения начин. Ако искате, може да направите двойна. Аз съм решила, че не искам да е двойна. Искам да е перпендикулярно разположена на тази, на която вече направихме от мрежа. Вие може да направите от дантела, от плат по-фин, какъвто имате в къщи. Пристегнете го добре, така че да не се размества. След което може да го привържете към нашия зелен клон, в случая елхичката. От задната страна превържете 2-3 пъти и хубаво стегнете. Така. След което, от това цвете, което аз имам, тук дръжката можете и да я отрежете с клещи или с ножица по-твърда, но аз няма да я режа, защото когато ми омръзне, мога да го разваля и да го използвам за нещо друго. Само ще увия около клона по-стегнато. Не е толкова трудно, защото тя се огъва няколко пъти. Трябва да увием около зеления клон и панделката, която си направихме. Сега ще оправиме клончето и вече с тази, която ни остана, ще стегнем още веднъж, за да сме по-сигурни, че няма да се размества. Тези крайчета, които ни останаха, през тях ще прекарам две топчици, които съм привързала, за да ни е по-красиво венчето. В случая клончето даже. И ще стегнем в основата на нашата украса. Не е нужно много. Един-два пъти. След което ще прекараме панделките отзад и ще си направим и една закачалка, защото все пак нашата украса може да се закачи и на врата, ако решим да изненадаме нашите съседи с нещо оригинално или в къщи. Тази украса можете да я ползвате и ако я превържете към свещник в основата и после си сложите вашата свещичка. Така мисля, че се получи един симпатичен коледен подарък за нашата къща. Така.